Здравейте, вие гледате Лице в лице. Гостът ми днес е Даниел Митов, външен министър. Здравейте и добре дошли. Започвам с новини от последния час, така да се каже. Днес на заседание на кабинета, ще цитирам, премиера Борисов се обърнал към вас и е казал: министър Митов, научавам напоследък за действия на почетни консули на други държави у нас, които по никакъв начин не отговарят на статута им. Какво има предвид, господин Борисов? Какво ще правите сега с почетните консули? Вижте, от дълго време вече се говори за това, че почетните консули на различни държави у нас имат прекалено разширен периметър от привилегии. И вече двама външни министри преди мен са се опитвали да стеснят този периметър, но не са успявали. Аз мисля, че сега в момента, при вече свършена работа и подготвеност, тъй като ние имахме такава, съвсем спокойно можем да сведем периметъра на тези привилегии до минимума, който е разрешен. Какви са привилегиите на почетните консули? Който е разрешен от Виенската конвенция. Вижте, в Виенската конвенция ясно е записано, там има съответните привилегии, свързани с седалището на почетното консулство, неговия архив, както и разходи, свързани с дейността на самото почетно консулство, които не могат да бъдат безгранични, разбира се. В случая, естествено, когато дойде момент след следващия министерски съвет, ние ще обявим точно какви мерки. Не, а вие ще обявите рестрикциите, но в момента с какви привилегии започваме? Не става въпрос за рестрикции изобщо, става въпрос за, в крайна сметка, ограничаване на този периметр, който е бил прекалено разширен. Какво могат да правят? Да си купуват безгранично коли без да плащат ДДС? Това ли е едното? Едното от нещата, именно това, да. Второ, например, какви други привилегии има? Става въпрос за данъчни облекчения, особено свързани с ДДС. Така че гледаме в тази посока. Ние сме направили съответните консултации с Министерството на финансите, с Министерството на вътрешните работи и на следващия министерски съвет. Всички ще са наясно какви мерки ще предприемем. Да, за тези привилегии разговор е общ. Дори прочетох във Фейсбук и Кристиан Вигенин е казал, че и по негово време, и той сами е готвил такива ограничения. Готвил, ама не ги е направил. Да, но тук говори Борисов за действия, които по никакъв начин не отговарят на статута им. Тоест, ако те се ползват от привилегиите, които са им законови, това по никакъв начин не прави неприлични поведения. Нещо конкретно се е случило. Какво се е случило? Борисов така избухва. Според мен премиерът може да отговори най-точно на този въпрос. Ние сме наясно с проблема. Това са някакви неприлични действия, които са извършили козулите. Вижте, най-вероятно са зачестили сигналите в Министерството на вътрешните работи за действия от типа на неправилно паркиране пешеходни пътеки и, как да кажа, действия, които излизат извън рамките на нормалното гражданско поведение понякога. Предполагам, че и конкретни случаи могат да бъдат назовани в последствие. Сега премиера сигурно си има неговите аргументи в тази посока. Той може да каже повече. Ние обаче сме наясно. Не ви разказа какво неприлично нещо е извършил почетния консул на някоя страна. Министерството на външните работи отдавна е наясно с разширения периметър на тези правомощия. Само у нас ли е така, министър Митов? От държавите членки на Европейския съюз, само у нас е така. Ние сме наясно с европейската практика и в момента ще унифицираме и синхронизираме. Тоест, ние сме дали най-много привилегии на почетните консули от всички европейски страни. В течение на годините така се е оказало. Това се оказа и бизнес, май, че това може да бъде някакъв вид. Вижте, по принцип статута на почетния консул е свързан с задълбочаване на икономическите отношения между две държави, не само икономическите, но и културните, обмена между хора, в областта на образованието също така, но най-вече икономика. Да. Така че обикновено почетните консули са хора с възможности, които могат да допринесат и за обогатяването на точно на този икономически обмен и връзките между две държави. В този статут няма нищо лошо и нищо скандално. Само че, разбира се, трябва да се вкара в определени рамки. Аз мисля, че добре ви разбрах. Най-вероятно сигналът е дошъл от МВР за някакво поведение на почетни консули, но и от граждани, и от МВР и така нататък. При всички положения. Възмутени от поведението на някои почетни консули. При всички положения има натрупан, критична маса от мнение, че в крайна сметка трябва да се предприемат действия, които са, пак ще повторя, подобни действия са опитвали да предприемат и други бивши външни министри, но не са успяли.
Не са, сега, значи има някакъв отпор, значи имат сега, лоби. Под ясната директива на премиера, мисля, че това ще се случи в максимално бърза степен, а ние сме подготвени. Външно министерство е подготвено отдавна за това. Сега обаче подготвени сте за нещо друго днес. Велизар Енчев ви е питал на парламентарния контрол дали няма да поискате отзоваването танкъра на турския посланник Гюкче, тъй като се подозира, че той се намесва във вътрешните ни работи, че застава зад някои политически сили. От ДПС тук в това студио се оплакаха, че е звънял на техни депутати, на техни партийни активисти, за да подкрепят Местан и така. Вие обаче сякаш се съгласихте, че това, което прави Гюкче, не е много редно, но нищо повече не искате да направите, защо? Защото разчитате на външния министър и на Анкара да преценят поведението на... Значи ние сме предприели всички необходими действия. Какви са си всички необходими? Какви са? Вие днес, ако сте следили внимателно парламентарния контрол, знаете отговора ми на един друг въпрос. Един консул отзовахте. Така, един консул. Още един консул си заминани. Не сме го отзовавали. Така, да. Няма как да го отзовем. Това имам предвид. Обявили сме го за персона на нон-грата. Но има и друг такъв случай, знаете, но той вече по съвсем друг начин се изтегли. Въпросът е в следното. Ние с Република Турция имаме да решаваме прекалено важни проблеми. Защитата на общата ни граница, икономическото ни сътрудничество, енергийното ни сътрудничество, трябва да си построим интерконекторите. Имаме също и смесени комисии, които в момента трябва да се срещат и да работят. Знаете какви преговори се водят между Европейския съюз и Турция в момента. Тоест, в момента трябва да се действа умно, мъдро и спокойно. Когато българската държава и специално външно министерство е идентифицирало проблем и някакъв вид действия на определени дипломати, които са излезли отвъд рамките на предписанията на Виенската конвенция, ние сме предприели съответните мерки. Но вие знаете, че първо това води до реципрочни действия и второ, аз твърдя, че не е нужно да се стига до крайности заради действията на един или друг дипломат, независимо от неговия статут. Българската държава и всяка една друга суверенна държава имат достатъчен обем от инструменти, когато установят и ако установят, че има намеса в вътрешните им работи от страна на някой дипломат, да предприемат съответните действия, за да ограничат тази намеса и да я сведат до нула. Вие говорихте ли с посланник Гюкче? Когато ни призовават да стигаме до крайности, трябва да се вземат предвид всичките тези обстоятелства. Аз напълно ви разбирам, че е деликатна ситуацията, че разчитаме на Турция да не пусне както заплаши Ердоган. Аз съм оставил на моя турски колега, днес казах точно също и в парламента, оставил съм на преценката на моя турски колега, когато дълбоко уважавам. Когато дълбоко уважавам, да прецени дали посланник Гюкче допринася за развитието на нашите двустранни отношения. Това дипломатически начин ли е, че сте казали на своя турски колега, ако понякога, има някакъв начин, изтеглете Гюкче? Понякога дипломацията, много често всъщност, дипломацията си служи с инструментариум, който не е публичен и не може да бъде публичен. Защото ако е, той ще накърни националния ни интерес. Затова много често някои от нашите действия не са публични и няма как да бъдат. Да, нали видяхте, но в някои сайтове много днес иронично казаха, българския външен министър оставя на турския външен министър да прецени какво да прави с един дипломат, който се намесва във вътрешните ни работи. Аз с иронията на някакви сайтове няма да се занимавам. Аз имам задачата да, когато установя намеса, да извърша определени действия. По отношение на някои дипломати сме извършили, вече знаете какви действия, а по отношение на други, ние можем да си свършим работата като държава и да елиминираме възможностите за всякакъв тип намеса в вътрешните работи, без да е нужно да гоним когото и да било. Добре, само ми отговорете, говорили ли сте по посланник? Знаете ли какво означава? Знаете ли какво означава отношенията между две държави, съседни в толкова важна обстановка, да се сведат до отношения до отношение шарже дафер. Това е катастрофа. Това е непоправимо с десетилетия напред. Затова, пак казвам, сме предприели съответните действия и трябва да бъдем, да сме наясно, че българска държава няма да толерира действия, които излизат извън
предписанията на Виенската конвенция. И това сме го показали много ясно. Дали сме всички знаци в тази посока. В същия момент можем да предприемем превантивни действия, така че да не се повтаря повече само такъв тип намеса. Говорили ли сте лично с Гюкче? Аз съм говорил много пъти с посланника. А за това, че споделяли ли сте това, че има настроение за намеса в нашите работи? Всичко съм му споделял. А казали ли сте на турския външен министър? Както знаете, изпратил съм му и нота, в която съм го призовал да направи всичко възможно, така че да преодолее създадените в публичното пространство в България възприятия, че той се извършва действия, които се приемат като намеса във вашите, в нашите вътрешни. А на външния министър на Турция, неговия началник, така да се каже, казали ли сте за тези... Като изпрати един външен министър нота, това означава, че е казал и на своя колега. И на своя колега, добре. А тази комисия, която, да заработи, да се разтури, но в момента е по средата, която разследва намесата на Русия и на Турция във вътрешните ни работи, според вас как ще се отрази, ако продължи да действа на отношенията ни с Русия и Турция? Това е суверенно право на българския парламент да създава временни, постоянни комисии и коментарът на създаването на такава комисия. Аз оставам на народните представители. Българските министри са на разположение на Народното събрание да им помагат в тяхната работа. Но ако те вас ви попитат, тази комисия ще накърни ли, така да се каже, отношенията ни с Турция? Ако ме попитат, ще им кажа. Въпросът е в следното. Българското народно събрание е изразител на волята на суверена, на българския народ. И като суверенна държава ние можем и имаме правото, т.е. Българското народно събрание има правото да обследва всякакви въпроси от този тип и да си взима съответните решения, да си прави съответните заключения. Министрите сме, отговорите ми дипломатично. Обаче, сега искам да отговорите не толкова дипломатично, ако може. Капитулира ли Европа пред Турция? На път е да даде много повече от 3 милиарда, за които става дума, за да се пазят. На път е да отпадне безвизовия режим. Това пак е апокалиптична картина. Защо да е? Знам какво ще ми кажете. Ама Ердоган каза, че трябва да станат членове на Европейския съюз. Ердоган каза, че това е част от сделката. Ама чакайте малко. Как част от сделката може да бъде Република Турция да стане изведнъж член на Европейския съюз? За да стане една държава, член на Европейския съюз. Това се казва от десетилетия, от различни турски държавници. Нали знаете какво каза? Е, сега натоварвам едни бежанци и мигранти с автобуси и ги пускам да ви видя какво ще правят. Първото нещо, което трябва да се каже в случая, е, че няма постигната договореност все още. Имат принципни позиции, които са били заложени и по които все още се работи. Водят се преговори. Доналд Туск ще води преговори с Република Турция за това какви да са параметрите и принципите на бъдещо споразумение, ако такова бъде постигнато. Това първо. Второ, Турция се е съгласила вече да започне да приема обратно нелегални мигранти, които са заловени в нейни териториални води. Също така и нелегални мигранти, които са вече в Република Гърция. Знаете, че има съвместни действия в Егейско море под егидата на НАТО, които са насочени към борбата срещу нелегалния трафик на хора. От друга страна, трябва да сме наясно, че в случая България ще настоява за две много важни неща. И ние сме уведомили вече за това и президента на Европейския съвет. Имате предвид писмото на Борисов, което той плаши с вето, ако не бъдем включени в това споразумение. Не, чакайте сега, никой не плаши нищо. Как премиерът плаши с вето, ако страната ни не бъде включена с споразумението? Има... Следните два елемента са в това писмо. Първо, България държи в самото споразумение да бъде ясно записано, в декларацията, която излезе на 7-ми, този елемент съществува, но той трябва да бъде засилен. А именно, когато обявим Балканския маршрут за затворен в неговия сегашен вид, Република Турция трябва да се ангажира с действия, които да не допускат възникването на нови маршрути. А именно и експлицитно интералия да бъде записано, че сухопътните граници между България и Република Турция, Гърция и Република Турция и Черно море ще попаднат именно в тази парадигма. Именно няма да се превърнат в нов маршрут. Това е едно. И второ, да е ясно, че ако говорим за бъдеща визова либерализация, когато и да е това, когато и да стане това, Република Турция трябва да гарантира и да се ангажира със срок, кога ще започне изпълнението на реадмисионното споразумение с Европейския съюз. Тоест, първо трябва да се въведе реадмисия, да започне да се изпълнява, тъй като споразумение има, но то трябва да започне да се изпълнява максимално бързо. Трябва да се ангажира със срок, да се види, че то работи,
и тогава вече може да се говори по други въпроси. А когато говорим за членство в Европейския съюз, на която и да е държава, когато говорим за визова либерализация, там си има стандарти, има си критерии, които първо трябва да бъдат покрити и след искате това да кажете, някой може да стане член на Европейския съюз. Сега под силата на натиска и под силата на това, че Европа е абсолютно зависима от поведението на Турция, тя няма да направи никакъв компромис. Не е абсолютно зависима. Значи, не е? Тук става въпрос за ангажимент, който засяга всички ни. И бежанския имиграционен натиск е ясно, че ние дължим на тази криза колективен отговор, заедно с Република Турция. Но по никакъв начин не може да се твърди, че Европа е напълно изцяло зависима. Европа си има своите инструменти, има си своя дипломатически апарат, с който работи и го използва достатъчно добре. Да, хубаво. Европа може да разглежда различни опции и варианти, но в крайна сметка, особено когато се говори за членство в Европейския съюз, това става през определени стандарти, през покриването на определени критерии. Знаете, копенхагенските критерии, това е минимума, който трябва да бъде покрит. Да не говорим за всички останали детайли по отварянето и затварянето на отделните глави, които отнемат години. Е, това, искате да кажете вие, че Турция, за да пази Европа от нахлуването на мигранти и бежанци, ще се съгласи само да й бъде платено. За всичко останало, което настоява Ердоган, той трябва да си измине този дълъг път, все едно няма никакъв проблем. Това ли казвате? Между Турция и Европейския съюз съществуват общи интереси, които в момента могат да бъдат защитени. Тоест ние сме част в момента от едно общо пространство за сигурност и трябва да изградим механизъм, който първо да гарантира, че Европа ще си върне контрола върху външните граници. Второ, трябва да направи така, че да започне да контролира и през създадени механизми заедно с Република Турция да контролира бежански миграционен поток. И трето, нещо, за което ние настояваме, репатрирането или връщането на хора в трети държави, особено на икономическите мигранти, да стане европейска политика, защото в момента това е задължение и отговорност на националните държави. Някои от тях нямат мощта, за да принудят трети държави да приемат обратно своите граждани. Затова трябва да се дигне този тип политика на ниво Европейски съюз, така че Европейска комисия, така че да може да се окаже съответния натиск и трети държави да започнат да приемат своите граждани, попаднали нелегално на територията на Европейския съюз, по една или друга форма. Добре. Да си ги приемат. Сега обаче на финала на нашия разговор, към финала всъщност, не съвсем на финала, искам да ви попитам и да дадете пример. Вие казвате, че сме на хибридна терапия, облъчват ни с информационни ГМО. Това е ваш цитат. Дайте пример за хибридна война и информационни ГМО. Хибридната война има много елементи. Дайте най-популярните, значи, най-видимите. Най-видимите са пропагандния елемент, военния елемент. Разбира се, хибридната война има своя военен елемент, който се използва на други места, не в България. Пропаганден елемент, има и кибер елемент и така нататък. Но в България най-силно присъстващият, и не само в България, в цяла Европа най-силно присъстващият елемент е пропагандният. А това е именно пускането през някакви новосъздадени, навъдили се напоследък сайтове, които пускат фалшива информация. Тоест, например, пускаме във вентилатора определена информация, тя се завърта и търси приятелска среда. Дайте пример, министър Минер. Пример, националният ни празник и лъжливата, пропагандна, лъжлива информация, манипулативна за това, че едва ли не българското държавно ръководство било поканило турският президент Ердоган на връх Шипка да празнуваме заедно 3 март, а не било поканило руският президент Путин. Фалшива информация. Как да нямаше? Говорителят на външно министерство Бетина Жотова прекара целият ден в обяснения именно по този... Че не сме поканили Ердоган. Никого не сме канили. Никакви държавни и правителствени ръководители не са канени на празненствата. Не само единия или другия, никого. Така че няма как да не видим именно този пропаганден елемент. Вие наричате, че тази стратегия на Кремъл е разпозната като опасна, но кабинетът няма стратегия срещу това. Защо нямате стратегия срещу тази стратегия? Не е казано. Кой е казал, че нямаме стратегия? Еми, вие сте казали. Не съм казал такова. Не. Имате стратегия срещу тази хибридна война? Въпросът е, че ние отдавна сме идентифицирали тази опасност и имаме начини за противодействие. Но те при всички положения трябва да бъдат много по-сериозни от една страна. От друга страна, аз ще ви дам и други два примера. Но мое интервю беше напълно урязано пред една
популярна руска информационна агенция, беше урязан, цели абзаци липсваха. А да не говорим, се появи и друго интервю, фалшиво, напълно не давано от мен никога, което доведе до пак така еднодневни обяснения с посланника на една държава, в което трябваше ние да го убедим, че няма как български външен министър да е дал подобно интервю. А то беше публикувано в сайт, в който има, как да кажа, застраховката, че тези интервюта са измислени. Но е написано с малки букви и когато се пусне, вече почва да бъде препечатвано от други медии и тази застраховка вече липсва. Руснаците ли са майсторите на хибридната война? На много места вече се използва и от много организации и интереси подобен тип пропаганда се използва. И тук трябва да се замислим за още по-сериозни действия по отношение на превенцията в такива случаи. Защото финално изречение. Това създава среда на несигурност, среда на недоверие, среда, която изсмуква енергията на българските институции и ги кара да се обясняват за несъществуващи неща. Това е и целта. И разбира се, поставяне под въпрос изобщо на нашия геополитически избор, евроатлантически, ако можем да го обобщим по този начин. Реклами.